Извинявай, вързаха ми те на Кия. Искаш ли с теб да излезем? Не. Добре. Извинявай, много си хубава. Какво? Много си хубава. Извинявайте, тук що разбрах, че приятелката ми е бременна. Но не от мене. Браво, ще да запада ми кажеш. Не от мене. Може би ще им трябва клон за разделите. Извинявай, хубава ли ми е прическата? Да, достатъчно, че да излезем на среща. Бързо да красиш да Добре. Честна разпор. Чао. Бих изневерил на гаджето ми с теб. Нямам гадже. Ти имаш ли? Имам, да. Няма проблем. Здрасти, какво продаваш тук? Какво продаваш? Продаваме цялостна козметика, правилни продукти. За мъже или за жени? Всичко е унисекс. Аха. И влизат ли хора? Моля? Има ли клиенти? Да. Ти си много хубава. Благодаря. Как се казваш? Да ви помогна с нещо? Да излезем на среща. Благодаря. Много си приятел. Добре. Исках да видя какво има, Да, разбира се, разгледайте. защото не го знам. Видях. Мерси. Благодаря. Чао.